Изнудиха ме да започна да правя по 100 студени обаждания на ден. Бях в Zoom среща заедно с още няколко хора, като всичките занимаваме с абсолютно едно и също. Важно уточнение, аз се занимавам с продажби от 7 години насам. Продавал съм имоти, продавал съм и кредити. Относно това, бяхме в срещата и започнахме да говорим относно успеваемост от студени обаждания. И се оказа, че аз имам доста по-висок процент от всички останали, а именно имам 20% успеваемост от студените обаждания. Така че това, което ми казаха, беше следното. Или започваш да правиш по 100 студени обаждания на ден, за да можеш да ни настигнеш и да изкараш пари колкото нас, или те вадим от групата. И в момента аз нямам друг избор. Трябва да започна да правя по 100 студени обаждания на ден. Другото, което мисля да направя, е да започна да качвам полезни съвети относно това как може да продавате по-добре и да продавате повече. Така че ако искате да видите полезни съвети, може да ме последвате и да харесате видеото.